при много, не че няма демографска криза. Аз ще ви кажа, че в края на 90-те години в село Рибно са се раждали 90 деца годишно. Сега в новото време раждаемостта е паднала на половина. От 90 средногодишно се раждат 45-50 деца. Но в Рибново е едно от селата и община Гърмен, една от общините, където все още има естествен прираст. С новия закон за предучилищно и училищно образование, най-хубавата дума, която вкараха закона, освен че училището трябва да дава обучение, възпитание, е и социализация. Един от най-големите проблеми, винаги когато говорим с колегите, те казват, че днесните ученици са калпави, че днеска няма уважение на учителя. Винаги мечтаят за онзи български възрожденски период, когато попът, мета и даскал са били институции и са изключително били уважавани първите хора на селата и градовете. Това време е безвъзвратно отминало. Не, че чак толкова са били уважавани. Те са били институции. Тогава даскала, кмета и попа, само те са знаели. Няма го от това огромно медийно пространство. И именно затова хората са свалили шапка и затова нашите прадеди, без да разбират от образование, те са го имали като религия. Те са вярвали на тези хора. В това, което говорим за предварителния разговор, винаги ви казвам, че нашето училище се казва Йордан Йовков и една от моите основни цели е, освен знанието, което трябва да дадем на учениците, трябва да им дадем и възпитанието, и хуманизма на Йовков, човещината на Йовков. Винаги, когато говоря с децата за творчеството на Йовков, и казвам, слушайте се в песента на колелетата на Сария Шар. Спомнете си за игривия поглед на Албена, за цветето на Люцкан, за скъсаното палто на Серафим. Търсете и вярвайте в Бялата лясовица. И когато си говорим с колегите, и изобщо с хората им казвам, вижте, едно дете престава да бъде дете, когато престава да вярва в дядо Коля или дядо Мраз, както го наричаме. А един човек престава да бъде човек, когато престане да вярва в Бялата лястовица. Добре, вие вярвате тук, че Бялата лястовица ще дойде и ще имате ново училище? Абсолютно съм убеден. Вече я виждам кацнала и се върти около поклима на училище. И свива гнездо, може ли прави? И ще свие тук гнездо трайно и всички, които така са дома неверници, ще видят, че когато намеренията са чисти, когато мисълта е в положителна посока, нещата се сбъдват. Казвате нещо много интересно, казах това, че Рибново си съжителства тук 19 и 21 век нещо. Да, Рибново е така. Защо така? Повече е известно в България с шареното Рибново, с сватбите, с бита, но ако погледнете сега, ще минете по класните стаи, ще видите, че това, което е останало от 19 век, Рибново ревниво пази своите традиции. А те са традиции вековни. Тук сватбите са повече езически. Там няма даже дори никаква религия. Но са останали в бита на Рибанеца и той ревниво си ги пази. Но в същото време, в Рибново навлизат абсолютно всички технологии. Всяка къща вече, всяко дете има телефони, смартфони, мобифони, хладилници. Да не говорим за бяла техника и за... А виждате и какви къщи се строят. Рибанеца по принцип, още от 70-те години, той е научен да работи навън, тук няма работа. Рибново по времето на комунизма работеше от кулата до Доран кулак. Сега с отварянето на Европа са от Португалия до Урал. Навсякъде по Европа. Отиват, печелят, много са мобилни, много гъвкави, връщат се и строят. Тук свиват гнездо. Трайно са установени тук. Каквито и пари да спечелят, идват и тук правят къщи. Разбира се, всичко това ми дава кураж да искам и да настоявам пред българската държава да направи училище. Защото често възниква и въпроса, ами вижте как опустяват някои от селата. Нали няма да остане един паметник на културата?
Защото наистина виждаме в България много училища се затвориха. За моя радост и за радост на България, това население пътува по света, но се връща.